От векове наред рибарите наблюдават раците и тяхното поведение до такава степен, че въпросните наблюдения с времето са станали обект на интерес не само от всички любители на морската храна, но и от човешките психолози. Конкретното поведение на раците, за което ще говорим днес, става един обяснен феномен в сферата на социалните науки някъде около 40-те до 60-те години. И сега ще ви разкажа какъв е феномена. Рибари, когато ловят раци с цел да ги ядат и продават за храна, когато си напълнят кофата с въпросните уловени раци, виждат, че в пътите, в които един от тях се опитва за това да изпълзи навън по някакъв начин, да прехвърли кофата, останалите раци, вместо да го бутат нагоре по някакъв начин да помогнат на своя брат по неволя да избяга и съответно по този начин, кой знае, може би и те да последват неговия пример, това, което въпросните животинки вършат, е, че заедно се обединяват в това да го дръпнат обратно надолу. Този феномен става известен като раците в кофата и често пъти хората се сравняват с него. Учените дават няколко обяснения на това защо се случва това. В този тип ситуация, в която се намират въпросните раци, учените предполагат, че нито един от тях, въпреки че мозъците им са малки, все пак имат мисловни функции, нито един от тях не вярва, че бягството е в действителност възможно за всички. Тоест, те не действат от злоба в този човешки смисъл, както правят много пъти, за съжаление, хората, а по-скоро от един инстинкт за оцеляване, който се събужда в една среда на недостиг. Когато един от тях започне да се издига, те го възприемат не толкова като пример за подражание или пък като някой, който създава модел, по който после и ние можем да вървим, а като една заплаха. Тоест, той използва ограниченото ни пространство, върху което и ние всички се намираме и на което ние всички разчитаме, и логиката им, колкото може да има един рак логика. Вместо да бъде, ако той, въпросният рак първенец, може да избяга съответно и аз мога, логиката става. Ако той избяга, това намалява моят шанс да избягам и намалява шансът ми съответно и да оцелея. Затова, за да оцелея аз, ще се боря този въпросен рак да си остане тук в кофата заедно с мен. Интересното във връзка с този феномен не е толкова какво правят раците, а това, че при хората се наблюдава подобно поведение. У нас това се случва също в нашата любима, прекрасна, скъпа България. Не защото бягащият рак, ако можем изобщо да наречем така един прогресиращ и развиващ се българин, ще навреди по някакъв начин, а защото излизането му от всички уния системи, начини и области, в които може би сме зациклили години наред, напомня на тия, които са вътре в кофата. Образно казано, че те самите си стоят на същото място отдавна. Тоест, в българският ни контекст, рачешкият менталитет, за който днес говорим, се усеща ясно, особено от младите хора. Успехът рядко се посреща с признание в най-чистата му форма, да се зарадваш за това, че другия прогресира. По-често първата реакция е съмнение. Например, тоя на кой е човек? Нали трябва да е вътрешен? В крайна сметка не може да успеем просто с труд и усилия, трябва да имаме някакви connections. След това, няма как да го е постигнал сам. Сигурно има гръб, връзки, как е измамил. Или пък сигурно да е жертва от твърде много и в крайна сметка той може да е успешен, ама не е щастлив. Вместо подкрепа, често пъти младите българи се срещат с подозрение и вместо любопитство за това как човека е успял, как мога и аз да съм там, реакцията е ирония и подигравки. Съответно, когато някой млад човек дойде с една нова идея, с желание да направи нещата по различен начин, често пъти може би ще се сблъска с една стена от фрази, които убиват ентусиазма, които още от самото начало се подиграват. Тук е така или тук не е така, нищо няма промениш, ти не си първия и не знам за кой се мислиш, и други са се опитвали и не се е получил. Всъщност това не е критика, която гради. Защото в крайна сметка има и такова нещо като конструктивна критика, но ето дълбокото откровение, тя води до конструкция. Това мислене е отказ от промяна. Това е поднесено и замаскирано като някакъв конструктивен реализъм, но често ви казвам, това са глупости. Реализъм и абсолютен песимизъм и отказване за това да се погледне бъдещето като хипотетично по-добро, ако ти се постараеш, това не помага никому. За младото поколение в България, което се развива и което иска по-доброто и за себе си, и за бъдещето на държавата, разбира се, че този тип мислене действа не само обезсърчаващо, ами задушаващо. В крайна сметка, младите искат среда,
където растежа да бъде на почит. Да са заобиколени след хора, които не знаят всичко, но пък са отворени за това да се учат, които не се опитват да се почувстват по-добре, като поронват чуждия авторитет и чуждите амбиции и ги се опитват да ги скастрят и отрежат, за да оправдаят в крайна сметка собственото си поведение, ами искат общности, в които този опит за това да се развиваш, да не те прави нагъл, ами смел. И това е нещо, от което ние имаме нужда в нашата държава. Промяна на менталитета от рачешки към, нека да мислим извън кофата. Нали знаете, outside the box, аз ще кажа outside the кофа. Когато в ежедневието, като например в университетите, на училище за тия, които са под възрастта за университет, на работа, е пропито отношението ни с песимизъм, с постоянни оплаквания, с подигравки към всеки, който се опитва да излезе от кофата, младите хора започват да се отдръпват. Не защото не обичат своята страна, а защото не искат да водят някаква постоянна битка с собствената си среда. С тази, която би трябвало, в крайна сметка да им помогне да излязат от кофата. И затова много от тях избират да заминат другаде. Там, където ентусиазмът им не се приема като наивност и успехът не се обяснява с връзки има, а опитът пък да растеш, пробите, които правиш, факта, че се движиш на някъде, въпреки че може да е бавен напредъкът ти или да падаш от време на време. Щом има растеж и развитие, това би трябвало да се насърчава. Тази тъжна истина, за която днес говорим, е, че това не е защото хората навън са по-умни. Младите не бягат там, защото непременно копнеят дълбоко за това да изоставят всичко, което познават своя дом и близките си хора, да се чупят някъде. А защото културата там често пъти не наказва желанието да се развиваш. Желанието за това да търсиш реални резултати, а не просто да покриваш някакви минимални стандарти. И сега, за разлика от раците, ето нещо много важно. Ние сме по-интелигентни. Надявам се. Което означава, че волево можем да променим нашето поведение. И не само това, можем да се апгрейднем нас и разбиранията ни за заобикалящия ни свят. Приятели, аз си казвам Верен Тончев и това е Изход. В този канал сме си посветили да говорим за проблеми, които срещаме в страната ни. Било то рачешки, пилешки или каквито и да са други. Не както прави всеки втори, а като търсим реални решения за проблемите в нашата държава, не просто празни приказки. Което ми напомня, абонирайте се, ако все още не сте. Така че, ето решенията за справяне с рачешкият менталитет. Как се преминава от завист към сътрудничество. За да спрем обществото да дърпа обратно всеки, който се опитва да изплува, не е достатъчно просто да променим отделния човек. Трябва да променим тая среда, правилата на средата. Ключът се крие в изграждането на един нов тип социален капитал, ако мога да се изразя така. Невидима нишка на доверие и подкрепа между хората. Това е въпрос на менталитет. Може да звучи като някаква твърде нереалистична утопия, като да отидеш на гости у баба си без да ядеш, но това реално е постижимо и други общности и държави са го интегрирали вече. Затова ето някои практични решения, както и пример, който може да следваме от тези въпросни общности, за които споменах. Първото важно решение, което може да опитаме, е да се насърчава културата на провала. В нашата система, като например в училищата или на работа, често пъти се учим, че грешката е едно срамно петно по твоята репутация. Разбира се, че резултатът от това е, че се ражда един страх, а страхът от своя страна ражда желание за това да подлеем вода на другия, за да не изглеждаме ние тези, които се провалят. Само че тази философия, за която говорим, fail forward или насърчаване на културата на провала, е философия, че грешката не е финал, а една ценна информация, която ти придобиваш за това какво да правиш и не правиш в бъдеще. Вместо да наказваме неуспеха, много по-полезно би било да го изследваме и да вземем уроци. Представете си една класна стая, където вместо да се пише слаб 2 за всеки един сгрешен проект, ученикът получава време за самоанализ. Защо не се получи, какво научихме тук, къде ти липсват твоите знания. Когато грешката съответно се превърне в умовете на младите хора в един инструмент за учене, тя престава да бъде повод за подигравка. Хората спират да се присмиват на чуждия неуспех, защото в крайна сметка разбират, че това е опит и е част от общия прогрес. Така изчезва нуждата да се правим на перфектни пред другите, което от своя страна ти позволява да си много по-смел в своите иновации, след като не търсиш аплодисментите и лайковете на всеки втори. Второ решение е изграждане на едни безопасни общности или както аз го наричам проект антикофа. За да спрем взаимното дърпане надолу, трябва да
превърнем всяка една група от хора, където държавата и институциите имат досег до тях, в един инкубатор за растеж. Ето как изглежда това на практика, за да не звучи някакво абстрактно такова решение, дето съм си измислил с нощи в банята. Вместо учениците да се състезават индивидуално за оценки, което неизбежно създава съперничество, липса на умения за работа в екип и завист, образованието трябва да се пренастрои към споделен успех, което означава, вместо стандартните уроци, децата работят по проекти в малки групи. Оценката не е индивидуална, а се дава за прогреса на целият екип. Ученикът, който е разбрал материала най-добре, не получава някаква проста шестица, а ролята на един водач, който от своя страна помага на останалите да го настигнат. Така най-бързия рак става стъпало за другите, а не обект на подигравки. Разбира се, ако все още има такива, които са решили, че са над системата, това си има своите методи за справяне с тия, които не желаят да бъдат част от прогреса и обичат дъното на кофите. В бизнеса как може да се приложи това? Много компании споделят, че страдат от това, че отделите им се борят за бюджет, например, и за влияние и се състезават едни с други. Решението е създаване на едни вътрешни хъбове или място, което между другото може да е физическо, може да е дигитално, където служителите да могат да предлагат идеи, които са извън преките си задължения. Ало! Човек не може да говори за раци на спокойствие. Това е важно да се случи без страх, че шефът ще ги скастри или че пък колегите им се присмеят. Съответно, компаниите могат да въвеждат и бонуси за асистенция. В баскетбола, например, асистенцията е толкова важна, не че разбира много от баскетбол, но е важна колкото и това да вкараш кош. В бизнеса би трябвало да се награждават хората, които са помогнали на колега, за да се справи и да завърши някакъв проект още по-добре. Това буквално прерязва тия щипки, ако ще използвам рачешката метафора, които се опитват да дръпнат излизащия рак нагоре. Като цяло, навсякъде където работят хора заедно, би трябвало да се въведе това правило за радикална откровеност и подкрепа взаимно. Това е едно от нещата, които много ме ядосват на начина, по който се случва училищната система. Защото в реалният свят да имаш умения за работа в екип и затова да си развил способността ти да чуеш какво има другия да ти каже и да възприемеш тази информация, да успееш да я осмислиш и после да направиш нещо по въпроса, това е безкрайно ценно умение на пазара на труда. И не само. И в семействата и така нататък. Когато някой се опитва да направи нещо ново и да излезе от кофата, екипът има и би трябвало да има задача не да търси кусури, а да предложи рамо. Едно важно правило, което съм въвеждал в екипите, с които съм имал работа е: нямаш право на критика, ако няма да предложиш нещо по-добро. Ако искаш да се обадиш за това, че нещо не е добро, само задължително се прави това с други предложения. В противен случай ставаме едни циници и критици, без обаче да има някакво покритие за думите ни. Вместо аз успях, а пък вие му мислете, новият девиз би трябвало да бъде: намерих път навън от кофата, ето ви картата, сега тръгвайте и вървете след мен. Ако аз съм спечелил, печелете и вие. Както го казва и Васил Левски. Когато някой е успял, би трябвало той да споделя това ноу-хау с другите, да спира да бъде мишената, да се превърне в един водач и в лидер. И третото последно нещо, което мога да дам като решение, е да се насочат светлините и прожектора към тихите герои, в кавички. Проблемът днес е, че светлината на прожекторите често пъти пада върху неправилните хора. Тези, които са прецакали системата или са успели чрез агресия, батката, която е много опасен, или кифлата, която нищо не знае. Възхваляваме хора, които не заслужават по никакъв начин да им се обръща внимание. Някои се забавляват заради това, други, за съжаление, толкова си им е багажа. Само че това кара останалите да мислят, че това е единствения път, че такива са българите като цяло. Ами не са. Тихите герои са хората, които създават стойност, ум и труд, само че остават в сянка често. В училищата как се прилага това правило за тихите герои? Вместо децата да се възхищават само на реалити звезди, училището много би си помогнало, ако се опитва да среща и да създава контакт и между хора, които са живи примери за успех чрез усилия. Би било прекрасно, ако държавата започне една кампания, където да се дава гласност в огромните училища и да се създават някакъв тип общи срещи с хора, които вече са постигнали успехи, с всички тия, които са бъдещето на нашата държава. Това се прави чрез едни редовни срещи, например с млади предприемачи, или с учени, или с хора, които са занаятчии в местната област. Когато едно дете отрано види, че някой, който е, как да кажа, един от нас, не е роден в Марс, е успял с честен труд, този модел, който е тарикатите успяват, започва да изглежда
по най-правилен начин казано, нелепо. Друго, което е важно да се награждават децата, които успяват не само с едни високи оценки, но и тези, които са показали най-голямо и постоянство и са дали екстра от себе си за постигане по някакъв начин на успех. Това е нещо, което се вижда. Учителите знаят тия, които се дават зори, тия, които не. Също така, деца, които са помогнали на своя ученик по някакъв начин. Не като са му дали да си припише домашното, но като са положили усилия за да обясни, например, на другото дете как се случват тия неща, такъв тип поведение трябва да се възнаграждава. Дори това да е само с една дума: хей, Ганчо, браво. В бизнеса как се прилага тази трета практика и третото ни решение за тихите герои? Официално признание за малките подобрения в работата, които обаче спестяват време и нерви за всички. Това показва, че всеки един рак, който мисли за общото благо, се цени. Толкова това липсва при нас и толкова би било страхотно да се въведе. Държавата и медиите трябва да спрат да продават скандали и да започнат да продават вдъхновение чрез факти, кампании за реални истории, например серии от кратки видеа или пък статии за хора, които са направили иновации. Както по някой път се случва у вас в спалнята ти, докато живееш при майка си измислил някакъв софтуер, който работи и сега прави много пари. Между другото, имаме доста българи, които имат точно такава история. Или пък са инвестирали в селата и в тия зони, където няма чак толкова живот и сега са подобрили цялостният статус на живот на всички. Преди някой да каже: няма как да стане, тия думи, които направо ме вбесяват. Ето ви едни исторически доказателства. Кой си е сменил менталитета и може ли това да стане? Спойлер алърт, може. Вярата, че нищо не зависи от нас, е лечима. Ето примери за различни нации, които са били в този капан на песимизма, но са излезли от него. Първата, която ще дам, е Южна Корея. Това е нещо, което се случва през 70-те. След войната Корея е била затънала в бедност и в едно, бих се изразил така, фатализъм. Правителството обаче стартира едно движение, което се нарича Ново село, което е базирано на 3 принципа. Това е трудолюбие, самопомощ и важното за днешната тема — сътрудничество. Те не просто са давали пари, а са награждавали тези общности, които работят заедно. Това буквално препрограмира нацията от мисленето всеки за себе си към заедно можем да се справим. Резултатът е, че имаме едно икономическо чудо на река Хан. Друго, което мога да дам е като пример Ирландия, защото тя се превръща в келтския тигър, ама едно време е била болната нация на Европа. През 80-те години Ирландия в толкова тежка криза, а младите хора бягат масово. Даже било е много по-тежко от при нас тук с нашата демографска криза. Те решават обаче да спрат всички вътрешни борби и да сключат социално партньорство между правителството, бизнеса, синдикатите. Вместо да се обвиняват кой е по-зле и кой е по-виновен, те се обединяват около общата цел, което е образование и привличане на нови технологии, на хора, които да развиват технологичния сектор. За едно поколение само Ирландия се превръща от бедна земеделска земя в най-богатия технологичен център в Европа. Тук говорим за един огромен подем, следствие само на този фактор. Ще си сътрудничим и ще възхваляваме този, който трябва да бъде възхваляван. Ще насърчаваме тия, които са тръгнали в добра посока за всички. В завършек, рачешкият менталитет, скъпи приятели, не е някаква българска съдба на обреченост, а един естествен резултат от дълго живян недостиг, както сме имали в нашата страна, и страх. Той се появява като начин на мислене там, където хората вярват, че успеха е един ограничен ресурс. Тоест, че ако някой вземе повече, това означава, че за останалите няма да им стигне. Аз дори още помня моята баба, че разсъждавала по такъв тип начин за ежедневни казуси, колко повече за цялостният ти начин на разсъждаване за живота. Истината обаче е различна. В съвременния свят успехът не се дели. Той се създава и след това може да се умножи, което означава, че постижението на един човек не отнема от другите, а често пъти отваря нови възможности за всички. Когато едно общество започне да гледа на чуждия успех като на един общ напредък, пак се сещам за Васил Левски. Самата кофа престава да съществува. Ние вече не сме ограничени. Вместо да се дърпаме надолу, започваме да се издигаме заедно. Нужна е промяна в мисленето ни. Нова социална операционна система и интерфейс, в която грешките да са част от ученето, общността да дава сигурност на тия, които се опитват да развиват за всички ни общото благо, а почтените хора и тия, които искат развитието на нашата държава,
те да бъдат пример. Това започва от малките ни избори, от това кои хора сме решили ние да бъдем в училището ни, на работа, в университетите, в общуването ни с останалите хора. Дали само ще им казваме как няма да стане или ще ги питаме как може да стане. И когато ние заменим завистта с един искрен интерес и страха с подкрепа, дори да е само с едни насърчителни слова, средата се променя, а ограниченията се превръщат в едни възможности за тия, които желаят да се възползват. Разбира се, че пътя не е лесен, обаче е напълно възможен. И да, има изход за България.